затеглена от магарето Нина, семейство с 4 деца пътува от Франция за Палестина. Пътешествието им започнало преди 2 години, а днес ги доведе в Ловеч. Матилда е френски журналист. Тя снима филм за пътуването, а съпругът ѝ Юсуф е с палестински произход. Най-малкото им дете е на 3 години, а най-голямото на 11. Юсуф казва, че целта на пътуването е да образоват децата си, като им покажат повече от света. Цел на пътуването. Ами най-напред свързано е с децата ни. За да видят колкото се може повече от света, да се запознаят с различни култури. Да ги отдалечим доколкото е възможно от ежедневието, което е пълно с реклами и екрани. صافي من كل تأثير خارجي ولذلك عندما يختارون حياتهم سيكون اختيارهم ذاتيا دون تأثير من كل ما يروح. Защото бихме искали тяхното съзнание да расте чисто, не манипулирано и не под въздействието на нищо друго, така че когато пораснат и направят своя избор в живота, това да си е техен избор, а не нечий друг. Семейството е прекусило до сега половин Франция, преминало е през Италия, Словения, Хърватска, Унгария, Румъния, за да достигне до България. Следват Турция, Сирия, Йордания и Палестина. В каручката шестимата пътешественици и тяхното куче си имат всичко необходимо – дрехи, лекарства, храна и вода. Домът им на колела е тесен, но имат и палатка, в която нощуват. Юсуф обяснява, че лично за себе си е решил да се завърне в отечеството си, но не знае, ще успее ли да изпълни тази цел заради конфликта между Израел и Палестина. В Ловеч семейството беше посрещнато от кмета на града Корнелия Маринова, от Адхам Зайналдин, временно управляващ посолството на Палестина в България, както и от много любопитни граждани.